Точно днес на кой напред? Ама не казваш. Те са посичали. Благодаря. Да, знак. Скъпи приятели, благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Днес откриваме нашия клуб. Едно откриване, което се проточи може би с около година в времето. Специално избрахме днешния ден, защото очаквахме, че ще вали дъжд. Вие знаете, че когато вали дъжд, върви по вода. Върви по вода, но само на някои политически сили. На други дъжда им пречи. За този клуб, за изграждането му, много помогна депутатът Пламен Орешарски. Съжалявам, че беше ангажиран и не успя днес да вземе участие, но за сметка на това наши скъпи гости са депутатът в Европарламента и наш кандидат за президент. Не го виждам къде отиде. Наш кандидат за президент, който е бъдещия президент на България. Тук са и бъдещия кмет на град Бургас, и бъдещия кмет на село Извор, и бъдещия кмет на минно селище Черно море, и много бъдещи общински съветници. Тук са и наши скъпи приятели от неправителствени организации, с които след това ще имаме една среща. Казвам всичко това и за да не говоря прекалено много, може би както е по традиция, обявявам нашия клуб за открит. Амбициите ни са в него, освен среща по политически въпроси, той да стане и духовно средище. Тук искаме да се провеждат изложби, да се представят книги, да се говори за култура. Искаме нашия клуб да бъде достъпен и за хората с увреждания. Предвидили сме изграждането на рампа, но тя ще бъде готова до края на седмицата. Така че откривам клуба още веднъж. Нямаме лента. Ние се отказахме от рязането на лента. Така, обикновено при такова откриване се ръкопляска. Благодаря. Много хубаво беше. Успех ти пожелавам и в училище, и в пеенето. Благодаря ти. Молитваме, свети Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже на помила нас. Амин, амин, амин. Нека Господ Бог да чуе молитвата и преди всичко да дарува здраве на всички вас, които присъствате при откриването, посвещаването на този клуб, а също така да дарува здраве и на вашите избиратели, защото ако няма здраве, няма да могат да го изберат. В Светото Писание е казано, че трябва да ръководителите, изобщо тези, които ръководят страната и партийни и всякакви, трябва да бъдат незлобиви като гълъби и мъдри като змии.
Значи така трябва да управлявате. Понеже сте кандидат за президент, така... Не разбрах кой ще е кмета на мина Черно море. Защото мина Черно море съм... Моята енория. Аз ви благодаря за поканата. Радвам се, че е пълен клуба днеска при откриването му. Надявам се да бъде пълен всеки ден така. С хора, които са причастни, които тук намират мястото си да чуят нещо, да споделят нещо, да потърсят съмишленици и да направят нещо полезно. И аз действително се радвам, че освен политически събития, в него ще има и културни събития, ще има и срещи, разговори, съвместни проекти с неправителствени организации. Пожелавам на всички вас и на организацията на Социалистическата партия в Бургас и на всички приятели, съратници, съмишленици, партньори на организацията, действително да изпълват клуба със съдържание. Един клуб не е само чудесната обстановка и доброто оборудване, то е духа. То е това, което хората в него създават и това, което се ражда в този клуб. Така че честита го на всички вас. Пожелавам ви да печелите всички възможни избори от този клуб. Имам един малък подарък, който няма да го разхождам много. Това е част от такова оборудване за клуба. И ви пожелавам действително тук да бъде място на идеите и място на духа. Благодаря, господин Калфин, и нашия клуб, новооткрит, има един подарък за вас. Това е една рисунка на едно дете, 7 годишно, което си мечтаеше колата на бъдещето. Това, което искаме ние да ви пожелаем, е да следвате мечтите си. Много благодаря. Благодаря много. Gracias.